Нашето училище, 107-мо основно училище Хан Крум, град София, е първото и единствено в България училище, в което реализираме иновативен продукт благодарение на партньорството ни с Microsoft България и Asbis България. Хибридна класна стая, комбиниран софтуер за преподаване на ученици, поставени под карантина или които по някаква друга причина отсъстват от учебния процес. Дава се възможност на учениците да бъдат реално в часа с своите съученици и да виждат всичко написано или проектирано от учителя на бялата дъска, като се превръщат в активни участници, а не в пасивни слушатели. Този вариант за мен е един от най-добрите, които до момента сме изпробвали, защото не се налага промяна на педагогическия дизайн на урока, не се налага учителя да полага допълнителни усилия за подготовка на своя урок в електронна среда, а може без никакъв проблем да проведе своя урок така, както би го провел в класната стая. Разбира се, има моменти, когато изцяло учим онлайн, тя също може да бъде използвана и за изцяло учене онлайн. Разликата е малка, в този момент учителят е просто сам в класната стая, а на екрана са всички негови ученици. За Microsoft обучението, независимо дали е хибридно, онлайн или присъствено, трябва да създава среда, която да стимулира екипната работа в клас, както и да дава равен шанс на всички. След старта на дистанционното обучение, над 40% от българските учители се възползваха от платформата Microsoft Teams. С Microsoft Teams Rooms можем да превърнем всяка класна стая в достъпно място за обучение. Всеки ученик е в клас, независимо къде се намира. За нас основна цел остава успехът на всяко дете. Благодарение на видеоконферентните решения на Logitech, обучението е достъпно и забавно за всички ученици, независимо от възрастта, методите на преподаване и локация. Технологиите на Logitech премахват всички бариери и помагат за плавното протичане на учебния процес –